Ма ти няма снимка, бе! Клип ще ми направиш, бе, куче! Как ще мачкам всички българи? Те прете! Гадни! Тъпи! Подли! Съселски! Плъхови блогери! Дедови ще ви коли всичките! Подред! Ем колим! Е така! Ем бръснем! Ем бесим! Трепери блогърска общност! Събрали сте са една шайка нещастници! Разсипахте държавата, разсипахте! Но ето, блогъра самурай е вече тука! Какво си мислите вие? Сега ще пика малко фатки. Да? Не ме гледай, умно, блогърино! Тука е строгата сурова ръка на закона! И понеже днеска съм малко по-добро настроение, сега няма, сега прибираме меча. Но не забравяйте никога! Властта всичко вижда! И всичко чува!